И какво станах хора? Днес ще направим видео на... Напишем бар, ще си купваме кола. За 1 милион. Бъде, защо няма никой, когато ми трябва кола? Хора с Макси. Това да събера парички и се връщам. Да, хора, не купихме никаква икона, каква грешка направих. Голяма грешка. Всеки прави грешки. Всеки, където я ги правя. Чувствам се много тъпов. Пакове! Ми ще свърши клип така. Хвалайте първия клип. Бъдо. Знам слабаци, винаги ще бъдат слабаци. Малко свърши видеото. И просто бързо ги правя ето. Чакайте. Хора, идете. Не знам нищо. О, Филип! Това шлема, който няма да го използваме. Нищо. И последна пак. Мои хора, поне че пакахме елит, който няма да го използваме за 100%. Но ще го видим само с скил буста. Искам само да видя скил буста.
Е, добре, хора. Надявам се видеото да ви харесало. Аз пъдя лайк нагоре и вече знам как да правим това. И чао!